Здравейте, вие сте с предаването директно по телевизия България ОНР. Може да ни слушате и на честотите на радио България ОНР в цялата страна. Предлагам ви да видите кои са темите, които ще обсъждаме в студиото днес. Нова идея на държавата. Захарта под 5 грама да не се изписва на етикетите на храните. Какво означава това за потребителите и отваря ли вратата за злоупотреби с количеството и по-некачествени съставки? И още, настояват за ефективна регулация на това кой и къде може да извършва естетични процедури. Ще спре ли оголемяването на устни в гаражи и от неквалифициран персонал? Всяка година преди новогодишните празници или преди абитуриентските балове, естетичните процедури стават особено търсен подарък. В тази посока обаче юристи намериха пропуск в регулацията на медицината и алармират за сериозни рискове. Затова говорят и лекарите, особено ако се попадне на неквалифициран специалист. И точно защото рисковете вече са много, а изпателите не са малко, на дневен ред излиза и темата с необходимата, дори задължителна регулация. По темата ще говорим тази вечер с адвокат Мария Шаркова, на която казвам добър вечер. Добър вечер. Здравейте. Да започнем от там. Има ли ясна регламентация, кои услуги всъщност се наричат козметични и кои медицински? И от гледна точка на това къде се извършват, има ли кой да контролира какво точно става? Всъщност няма ясна регламентация и това е сериозен проблем, тъй като в последните години се увеличи броя и станаха много разнообразни услугите в областта на естетиката. И както и вие сам казахте, търсенето се повиши съответно и предлагането. За съжаление, не са ясно регламентирани дейностите в областта на естетиката като цяло и няма ясно разграничение в кои случаи влизаме в хипотезата на козметичните услуги и в кои те се характеризират като медицински. Това крие огромен риск, защото когато говорим за козметични услуги, те се изпълняват в козметични салони, които имат, така да се каже, по-свободна регулация по отношение на изискванията за хигиена, квалификация на персонала, докато медицинските услуги трябва да се извършват в лечебни заведения от медицински специалисти със съответната квалификация. И тук идва големия проблем, защото аз вече в моята практика, а и в практиката на колеги, имам много случаи, свързани с поставяне на хиалуронови филари, ботокс в козметични салони, след това възникване на инфекции, сериозно увреждане на хората, които ползват тези услуги, както и премахване, например, на татуировки и различни образования, някои от които имат потенциала да са злокачествени, и това, представете си, се прави от козметици, които нямат никаква медицинска квалификация. Казвате ли ми, адвокат Шаркова, че в момента заради липсата на ясна законова регламентация, в някаква степен може би и контрол, ако правилно разчитам това, което ми казвате, всеки може да прави да предлага и да прави всякакви козметични и медицински услуги, интервенции и всичко, което е свързано с естетичните процедури? За съжаление, не бих искала, разбира се, да плаша хората и да казвам, че всеки може да прави всичко, но е факт, че има дейности, които са гранични, като например мезотерапията и други дейности от тези, които изброих, с които се злоупотребява и се предлагат в козметичните салони, заради което се застрашава безопасността на пациента. А това, като добавим, че е и за занижен контрол, защото за съжаление регионалните здравни инспекции нямат капацитета да проверяват абсолютно всички обекти с обществено предназначение, наистина се създава страхотен риск за пациентите. Тук следва да отбележа, че поне хиалуроновите филари и поставянето на ботокс са дейности, които изрично е посочено в медицински стандарти, че са медицински дейности, но има други редица дейности, които за съжаление не са ясно и точно регламентирани и да, злоупотребява се и се извършва от хора, които нямат никаква квалификация за това. И вие сама казвате, регионалните здравни инспекции нямат капацитета да проверяват всичко това. Означава ли, че ако пациент или клиент, ако го наричаме така на козметично студио, се превърне в потърпевш или има някакъв рецидив при процедурата, той практически няма на кого да се оплаче и къде да потърси правата си?
Всъщност има на кой да се оплаче. Както казах, може да се оплачат на регионалната здравна инспекция, например, която да извърши проверка в този обект за обществено предназначение. Но тук трябва да отбележа, че много често тези клиенти дори не разполагат с доказателства, че са посетили тези козметични салони. Много често не им се издават нито касови бележки, не се издават никакви документи, за разлика от лечебните заведения, в които се практикуват тези процедури, защото там се разписват и информирани съгласия, създава се и съответната медицинска документация, т.е. регламентацията е много по-строга. И това също е голям проблем, защото аз съм имала случаи, при които пострадалото лице идва и казва: аз пострадах в един козметичен салон. Да, обаче ние нямаме никакви доказателства, че той въобще е бил там и се е възползвал от тази услуга. Тъй като отново стигаме до регламентацията, когато липсва ясна такава, се злоупотребява от недобросъвестни лица. Да, именно и аз точно това исках да ви питам. Всъщност, в повечето от тези случаи, може би даже в мнозинството от тях, става въпрос за доброволно взето решение по желание, а не по необходимост, като преглед при лекар-специалист, например. Нали така? Да, естетичните процедури се провеждат след съгласието на пациента или когато говорим за козметични услуги на клиента. Те не са свързани с болестно състояние, макар че бих искала да отбележа, че много често пък има случаи, при които едно лице отива заради някакво несъвършенство свое при съответния специалист и козметиците не насочват хората към специалисти, да речем дерматолози, ако се съмняват, че има някакъв медицински проблем, който не може да се реши с техните познания. Тук нека да отбележа, че аз по никакъв начин искам да демонизирам козметиците. Аз работя и консултирам козметици, които са безкрайно коректни в своята работа, но тук говорим за недостатък в регламентацията, който води до развитие така и на практики, които в никакъв случай не са добри. Да, аз видях всъщност в един ваш анализ, в който вие говорите за разликите между здравна дейност, медицинска помощ и медицински услуги, и всичко това трябва да бъде ясно описано и регламентирано, но къде? Точно така, трябва да имаме ясна регламентация и ще ви обясня защо. Освен че трябва ясно да са разделени немедицинските от медицинските услуги, съответно в наредбата, уреждаща дейността на козметиците, и в медицинските стандарти, които пък регламентират медицинските специалности, в рамките пък на медицинските услуги ние се нуждаем от ясна регламентация кой лекар-специалист какви дейности може да извършва. Защото ще ви дам пример. Напоследък все по-често се среща лекари по дентална медицина да поставят ботулинов токсин, например, в лицето или да извършват различни апаратни процедури, които касаят дермата, касаят кожата. Това е толкова абсурдно, колкото един дерматолог, кожен лекар да избелва зъби, например, или да пломбира зъби. Добре, тоест, обаче, обаче първата хипотеза не е забранена, нали така? Закона не казва, денталните лекари не могат да правят това. Точно така, законът не забранява. Има един специфичен текст в медицинския стандарт по пластична възстановителна хирургия, в който се казва, че само лекарите специалисти по пластична възстановителна хирургия могат да поставят ботокс, хиалуронови филари и мезоконци, както и други лекари в съответната топографско-анатомична област. Но този стандарт страда от пороци, не е ясно дефинирана точно това понятие и отново се създават поле за различни интерпретации, което пак създава проблеми като тези, за които ви посочих. Да, и тук, като говорим за специалистите, всъщност идва мястото да отворим темата за това, че в България няма специалност естетична медицина, нали така? Точно така. И наистина този въпрос, който повдигате, е много важен, тъй като при липсата на такава медицинска специалност, всъщност не е регламентирано и обучението, реда по който едно лице придобива квалификация в тази област. И затова в момента на практика всеки един лекар би могъл да предоставя услуги в областта на естетичната медицина, което всъщност компрометира много често качеството на медицинската помощ, която се предоставя на пациента. Защото това е една много специфична услуга и в много държави в Европа има специфични изисквания и квалификация, за да се упражнява тази професия. Добре, но това, че един специалист, както и да го наречем,
има познания, обучен е да работи с конкретен апарат, свързан с тези естетични процедури, прави ли го специалист по принцип? Така, нека да кажем, че всъщност, както когато имаме шофьорска книжка, това не ни прави по никакъв начин добри шофьори, но пък за да бъдем шофьори се изисква да имаме свидетелство за правоуправление. Така и когато говорим за предоставяне на определени медицински услуги, трябва да имаме съответната квалификация, да имаме нужните познания. Разбира се, това не гарантира 100% предоставяне на качествена медицинска помощ, но е предпоставка за нейното предоставяне. Ето защо в медицината имаме изисквания в редица медицински стандарти за специфична квалификация на медицинските специалисти за извършване на определени дейности и за това е редно да има ясна регламентация и по отношение на естетичната медицина, защото тя е много разнообразна по своята същност. Има естетични процедури на лице, вече има много естетични процедури, свързани с цялото тяло, включително и естетична акушер-гинеколог. И наистина с разширяването на този пакет от услуги, които се предоставят, нарастват и рисковете за пациента, е нужна ясна и точна регламентация. И понеже говорихме за естетичните процедури като такива, има ли кой и регламентация по-скоро за това, как става проследяването и състоянието на тези, които са били са се подложени на такива процедури? Не знам дали пациенти трябва да ги наричаме или клиенти. Не, няма ясна и точна регламентация. По принцип няма ясен и точен ред, по който следва да се оказват тези услуги. Стандартите не препращат към задължение за изработване на различни по вид протоколи, което също е изключително важно. Например, в медицинския стандарт по пластично-възстановителна хирургия, тези дейности, хирургичните на пластичните хирурзи, са регламентирани в специфични протоколи, които те приемат и създават. Не е така при естетичната медицина като цяло и по-специално тези дейности, които изброих, различните инжекционни процедури, поставянето на филари, използването на различни по вид апарати, лазери, които между другото при неправилно използвани от неквалифицирани хора могат да бъдат много опасни. Аз съм имала много случаи между другото на изгаряния, сериозни след използване на апаратура и включително съм имала случай на премахване на бенка от неспециалист, която след това се оказва злокачествено образование с съответните много тежки последици за пациента. И тези хора има ли как да потърсят правата си направо в съда или как изобщо, защото вие сама казвате, няма никакво доказателство, че този човек е бил в въпросния козметичен салон? В зависимост от това къде е предоставена услугата, както казах, най-напред може да се сезира регионалната здравна инспекция, ако се касае за дейност на лечебно заведение, изпълнителна агенция, медицински надзор. Добре, тук е лесно, ако става въпрос за просто козметичен салон. Регионалните здравни инспекции контролират обектите с обществено предназначение, каквито са козметичните салони и те могат да извършат проверка по отношение на спазването на различни дейности и правила. Но отново казвам, когато те са извършили някаква дейност, която не е ясно регламентирана в наредбата, може да се окаже, че отговорност няма да понесат. И това наистина е сериозен проблем. Да, който трябва да бъде законово регламентиран. Благодаря ви, адвокат Мария Шаркова. Благодаря и аз. С анализ на пропуски в законодателството, което регламентира естетичните процедури. Връщаме се в студиото веднага след рекламите. Останете с нас.